Едно непринудено видео правя. Това ще бъде един от новите пчелини. Това тук е портала, който все още липсва. Тук 2-3 дена се занимавам с огради. Това е посока юг. От посока изток и от посока юг и от посока запад има естествени препятствия, т.е. дерета, храсти от драка. Всъщност това е основният медонос, на който ще разчитаме тук. Един от основните медоноси, диворастящото растение драка. И от тук ще захождам с колата, така, после зад онзи храст, тук насам и колата всъщност ще обръща и ще излиза пак нагоре през портала. А всъщност кошерите ще бъдат разположени дъговидно от западна страна така, от южна една дълга редица и от източна страна ще бъдат разположени. По този начин ще бъде една дъга и така. Така. И аз, спирайки тук по средата, колата ще бъде на сравнително близко разстояние от всеки един кошер. По този начин, като се носи нещо, а то винаги се налага да се носи нещо, то ще бъде в, както се казва, на ръка разстояние. Това ми е южната ограда. Няма смисъл да правя друга, просто тя е непроходима. Освен ако не си костенурка или заек. Всичко е драка. Драка в царството на драката. Ще има метод драки от драка. И ето го пчелина. Има наклон, но това е най-добрата поляна, която можах да намеря. Поляната е пасище. Взимал съм я под наем чрез процедура в общината. Подадах си документите, нужните документи. Искаха ми копия от животновъден обект. Искаха друго. Копия от животновъден обект и още няколко неща, забравих какво беше. Предоставих им всичко съответно. Не бяха много нещата, 2-3 неща. И след кратка процедура, да кажем месец-два, и местото вече с договор под наем съм го взимал. Взимал съм го на цена от около 70 лева на декар. Но това са ориентировъчни цени за моя район в Айтос. Сега не знам другите общини как стоят нещата. Успех на всички трудещи се!